Добре дошли, дами и господа. Сега ще видим едно момче как минава едно дере. Заповядай, момчетче. Ти си. Бах му майката, как го направи, момче? Кажи ми. Има и още един. Аре бе, пич. Ти май ще паднеш. Бах му майката. Има сега. Един с колелото. Това е най-якото нещо. За първи път вижда тук нещо. И пада, май. И пада. Да. О, не. О, май гад. Айда. Бах му майката. Аре, бе. Дебел. Бах майката.